Мариана, можеш ли да кажеш тук пред мен и пред детето, защо ти, искам да ми кажеш защо от 18 декември ти не ми даваш да разговарям с сина си? Защо не ми даваш да разговарям с сина си? Нямам ограничителна заповед от 18. Защо отведе ти детето против волята му? Това искам да знам. Защо отведе детето против волята му? Ще го задушиш вътре в колата. Ще го задушиш. Защо не ми даваш да разговарям с сина си? Ограничителната заповед не пише такова нещо. Защо не ми даваш 2 месеца ме изхвърли на улицата с лъжи? Това искам да кажеш. Защо? Защо Мариана го направи това нещо? Аз даже си изнесах багажа, нали? Защо излага ти? Как да не съм си изнасял? Питай Ники, бе, на 17 ти го върнах. На 17 си го върнах. Защо ти сложи така се изгаври за пореден път с мен, след като отстъпих? Това искам да ми кажеш. Защо? Защо, Мариана? Защо не ми даваш 2 месеца да говоря с сина си? Нямаш такава заповед. Нямаш такава заповед. Единствената ми възможност за контакт беше на място и ти ми извика, благодарение на това издейства заповедта. Съм дошъл да потърся контакт с детето си, което ми каза, че не иска да тръгва. Да видя добре, защо си го отвела без багаж. Обаче, защо му взе ти задграничния паспорт? Да ме накараш да си мисля, че го отвичаш ли? Защо му взе задграничния паспорт? За какво служи задграничния паспорт? Защо? Аз си ги взимах задграничния паспорт и това всъщност не ми трябва, по инерция ги взимах и двата. Ще го върна, той ще е твой. Защо взе ти задграничния паспорт на детето си? Отговори, бе! Отговори! Аз съм тук, защото ти не ми говориш. Днеска съм ти писал да се разберем като хората двамата. Да не идвам до тук. Защо мълчиш? Защо мълчиш? Защото нямаш какво да кажеш. Защото си садист. Ти си садист. Как да се оставя детето в твоите ръце? Ти си садист, ти го биеш, ти знаеш, че го биеш. Какво мълчиш? И мен ма би преди. И сега като се затворила всички доказателства, какво си мислиш, че ги нямам как да ги събирали? Като се ме оставила на улица като куче и като си ме откраднала профила във Фейсбук, за какво се мислиш? Айде, бе, не се прави на луда. Знаеш ли колко много следи си оставила? Това, че никой нищо няма направи да го докаже, не ми се подхилвай. Много добре знаеш, че си го направила. Много добре знаеш, че го направила. Добре, айде, като си толкова честна, представи ми пълно копия от нашите чатове. Представи ги по делото пълни копия, не извадкови лъжи. Представи пълни копия от нашите чатове. Като не си ми откраднала профила. Като нямаш какво да криеш, като не си лъжкиня. Като не ми вредиш нарочно. Защо ми вредиш нарочно, бе? Майка ти вечна ли ще? Помагам, че всъщност. Не ми помагаш. Не ми помагаш. Не ми помагаш. Нищо не ми помагаш. Като ме оставиш на улицата ли ми помагаш? Имаш нужда от лечение. Ти имаш нужда от лечение, моето момиче. Ти си тази, която имаш нужда от лечение. Ти ме биеш и мене, постоянно ми посягаш и псуваш и детето. Биеш и детето. Пускаш и детето от високо. Искаш ли да ги предоставя тези работи, ще го вземат със сигурност. Ще да натрепиш и тримата, бе. В колата. 6-минутен запис имам. Аз поне не съм толкова вреден. Аз мисля за него и няма да го представя този запис. Унищожима няма да го представя. Защото на теб ще го вземат. На мен може да не го дадат, но на теб ще го вземат. Като ги представят. Знаеш, че имам тези записи. Защо го правиш? Искаш ли да ти го вземат или какво?